Слънцето е източник на радост, енергия и светлина, но то също така изпраща UV лъчи, които могат да бъдат вредни за кожата ни. УВА проникват в дълбоките слоеве на кожата и причиняват преждевременно стареене. УВБ предизвикват изгаряния и зачервявания. Нанеси защити, наслади се. Сега можете да се наслаждавате на слънцето без притеснения. Sun Glow създава невидим щит, който защитава кожата от слънчевите лъчи.